питай ма как съм. Как си? Те. Добре. Аз не мога да разбера как да ви кажа добър вечер, като вечерта не е добра. Що? Що и нощта не беше добра. Не можах да спа. Те това. Те го. Вижте, аз по принцип спа като къпан. Аз затова не се и къпя. Нали? Лягам си, все едно съм се къпал. Не, че съвсем не се къпя, ама зимата избягвам заради настинките. Те това. Те. Има много грип. Между другото, знаеш ли как човек може да познае, че е болен от птичи грип? Не. Като му умре патката. А що си по пижама? А? Що си по пижама? То съм сънливко. Сънливко. И хубави такива папуци Нямам има. други дрехи, така си ходя. Хубави папуци имаш. Да, това е Мишо, това е Шишо. Като млад, като чукам жената, изпях като къпан. А са като се изкъпя, спа като чукан. Те това. Те. Не знам. Обаче, с нощта аз не можах да спя. Легнеме с жената в 11:29. Значи аз знам точния час, тъй като жената винаги, то пусти гаси телевизора на края на шоуто на Слави, точно преди балета, да не се настървявам. Те това, те. Какво правя? Аз съм се сбракал. Те го е. Те. Аз да ви кажа, тръгна ли да лягам, още така във въздуха, заспивам. Да падам и се понаранявам. Те го е. Това. Обаче, така, моята жена не е така, бе. Много леко спи. Той за това и секса ни страда. Що? Защото страда, той секса не страда. Като спи, моя се прибира като охлюв. Тък му се качи отгоре и тя се събужда. Не мога. Снощи ме бута жена ми, нали? Тя е много красива, много така е бута и вика: Леко, ставай, бе! Тя с такъв глас ли? Да, тя така ми вика. Тя е мъжкарана, мъжка жена е, но тя ми вика: Лейко на Галена Панталей. Така нагалено съм Панталей. Лейко ти казва. Лейко на Галено е Панталей. Лейко е на Галено, е от Панталей идва. Да. Или пък, защото това ми приличало на Лейка. Да. Ръчка ми и вика: Лейко, става и бръжи, че някой кръти вратата. И аз... Какво да ви кажа, аз природа съм страхлив човек. Значи шубе ме, направо се сбраках. Ма е, какво да правиш? Значи, ако някой ми се изрече насреща страха, почва така да ме друса, като карпатска мечка дива круша. Като какво? Карпатска мечка дива круша. Да. А жената не спира, бе, вика: Лейко, бе, някой кръти вратата, бе, ставай, викам: Ма ще ми изкъртиш бъбриците, ма. Чакай, ма, викам: Аз какво да направя, бе? Тя вика: Бе, поне събуди кучето, бе. То пък кучето не мога да го събудиш по този час. Спи като заклано, бе. Какво е тази порода, не знам. Спи и похърква и се дави, бе. Не мога да го дишам. И аз отивам така, заслушай се, някой вярно така ръчка в ключалката на входната врата. Значи станах, обаче сърцето ми в гащите. Така, това в гащите не знам вече къде отида. Отивам и викам: сега ще запаля лампата в коридора, оня ще види, че свети и ще се стресне. Нали, защото съм много хитър. Запалих я, нищо. Оня продължава да ръчка ключалката. Ръчка, викам: ще запаля осветлението на стълбището и то като го освети, оня се оплаши, да го не види някой и ще избяга. Светнах
а отвън се чу: Мерси. Мали! Мали! Така бе! Направо се сбраках. Тетава, не мога да направиш нищо. Реших да се обадя в полицията. Вдигнах телефона. Той телефона, къде го вдигна, къде трябва го взема. Значи отидох, взех телефона и го дигнах. Вдигам телефона и викам: много се извинявам, но някой се опита да разбие вратата. Пратете една кола. Нямате ли? Полицаи имате, ама нямате коли. И ние нямаме. Как да пратим? Откраднаха я. Викам си, значи комшията е по-близък от роднина. Ще звънна от тях, защото срещу мене живее един полковник. Набрах го и викам: комшо, някой се опитва да влезе у нас. А той ми отговаря: не съм аз като си там не влизам, питай жена си. Викам му: бе, слушай бе, човек, бе, нали имаш пистолет? Тераса до тераса сме, излез на балкона да гръмнеш. Крадеца може да се стресне. Излезе и гръмна. Не знам крадеца, ама се стресна. Да ви кажа, мен друго по-ме стресна. Защото се замислих, ако крадеца влезе, ние с жената къде ще идем? Ние сме в гарсоньера, няма къде да се завреш. Това имаме. Това съм живял, цял живот. У гарсоньера. Обадих се на пожарната, викам: ало, пожарната ли е? Пожарната, имате ли кола? Слава Богу. Да. Моля ви, пратете една кола да ни свали. Как, откъде? От 4-ти етаж. Не. Как ще го... Не горим, бе, един крадец иска да влезе от нас. Какво? Вие само за пожари и за котки. Да. Не, няма пожар. Котки не сме, да. Как ще... ако искате да дойдете да запаля нещо. Добре. Ще запаля. Какво? Като го запаля, тогава да ви се обадя. Добре. Ще чакам така по-хубаво да лумне. Да? Добре. Дай, ще ви се обадя. Значи тук вече аз изтървах слушалката, защото он отключи вратата и бавно започва да отваря. Тогава се сбраках вече. Какво може? Така, цец. И не мога да седиш и гледаш и викаш това. Не мога да направиш нищо. Обречен си. Значи, аз какъвто съм страхлив, хвърлих се към вратата и го прибих. Да знае друг път, като се прибира пян, да не стреска майки си и баща си.